Вие гледате Code Fashion. Тази вечер с екипа ни ще ви разведем по време на официалната церемония на 12-те награди на фондация Стоян Камбаров. Продължавайте да гледате. Всички церемонии на фондация Стоян Камбаров са много приятни и винаги има и много хубави хора на тях. Госпожо Ташкова, миналия път ви посрещнахме като гост. Сега обаче разбрах, че имате много силно участие. Как се решихте в тази кауза да участвате? Кога намирате време? Първото нещо, което искам да кажа, че подкрепям каузи, които са максимално прозрачни. Да. Тоест, винаги има проследяемост на финансовите постъпления в случая. Това е много важно за хората, които даряват. От друга страна, не по-маловажно е каузата, заради която го правим, а именно тези изключително талантливи млади хора, които като всички творци са много чувствителни, много раними. Те имат нужда от един начален старт в своята кариера, в своя път. И аз винаги много съм се възхищавала на Деси за този ентусиазъм да дава път, да дава шанс на толкова млади творци, които да след време съм сигурна, че една част от тях ще прославят и България. Фондацията на Деси наистина вече черта една много дълга история, но и вие имате много каузи, в които редовно се включвате. Аз веднага се сещам за моята любима, свързана с танцовия фестивал и силно се надявам скоро отново да го имам. Ами, за съжаление, за сега няма как да го реализираме, но и аз се надявам, всички се надяваме, че един ден просто това ще спре и ще бъдем пак красиви, пак танцуващи. И пак ще се срещаме на такъв тип събития. Много ви благодаря, пожелавам ви приятно гледане тази вечер, да се насладите на младостта и на таланта. Дивна, пристигат заедно на наградите. Как сте, момичета? Първо изглеждате страхотно. Няма как по Code Fashion да не подхваля аутфитите ви. Изключително много благодарим. Ти също си много красива. Благодаря ви. Дивна, разбрах, че тази вечер ще ни изпееш нещо. Да, имам удоволствието отново да бъда част от церемонията. Аз вече наистина се чувствам като част от семейството на фондация Стоян Камбаров и много обичам Дестини Киджива, възхищавам се за всичко, което прави, така че със сигурност тази вечер ще станем свидетели на отново страхотна порция млади таланти. И ние много я обичаме, Меги също известна с безброй таланти. Какво ново да очакваме от теб и кой талант сега ще покажеш? Аз смятам, че тази вечер не е за моите таланти. Искам да кажа, че съм изключително щастлива, въпреки условията, в които се намираме на пандемия, днес да може да се съберем тук и да уважим и таланта на хората. Така е, мили дами, оставам ви да се насладите на вечерта и нямаме търпение да се насладим и на хубавата музика. Благодаря. И аз благодаря. Господин Хампарцумян наистина подкрепя талантите отдавна. Как решавате абсолютно всяка година да сте тук? Ми просто това е една добра кауза, защото младите таланти са единственото истинско национално богатство, което си струва да развиваме. Абсолютно е така. И което се самовъзпроизвежда. Дано, стискаме палци да е така. В годините категориите стават повече, талантите, на които помагате, стават все повече. Трудно ли е?
Не бих казал, ако е трудно, няма да го правим. Добре, много ви... Важно е, но не е трудно. Благодаря ви, хубава вечер. Благодаря. Димчев лично за мен е наистина български артист, който освен с провокативен, мога да нарека с много иновативен. Как успяваш абсолютно винаги да балансираш между стиловете? Поне аз в твоята музика намирам от всичко. Ами сигурно, защото съм някакъв вид прасе, всеяден и някакъв вид прасе-шизофреник, нека да кажем. Защото когато има някакъв стил, който е в контекста, в който се намирам, например, и за мен става такова челендж и предизвикателство да се пробвам и аз, да видя как тук ще ми се получат нещата. И така прескачам от стил на стил, но и по този начин си задоволявам като артист, защото всички артисти, изкуство на човек, един артист да принадлежи към една естетика. Ние харесваме, артист харесва изкуството такова каквото е и в цялото му богатство и разнообразие. И затова се опитвам да бъда available и нали, достъпен на всички нива и във всички естетики. Нали, по моя си начин, който предполагаме моя си начин, не прилича на другите. Но... И наистина е много достъпен и за хората. Каза много тежки диагнози. COVID също е много тежка диагноза, обаче въпреки, че пандемията за щастие подминава, продължаваш с концертите вкъщи. Ще има ли нови филми за това? Ами да, има един филм, който се работи, който е основен, който го подготвяме за Netflix с... Кристина Николова от Нью-Йорк. Тук е момента, просто да кажа, имаме новина, филм за Netflix. Какво по-готино? Да, Жоро Тошев също прави един филм. Преди от STF, една немска телевизия, получих покана за документален филм, пак за домашните концерти, понеже очевидно това е някакъв такъв феномен и прецедент в културата в Европа. По време на пандемията, така че и дарест не липсва. Документални филми, не съм предполагал, че толкова документални филми на куп ще трябва да се правят за мене. Но за мен удоволствието основно е в директната среща с хората и публиката. Ето вчера имах, например, два концерта. Единия в Гърдова глава, квартал Гърдова глава. Гледахме сторита, да. Другия беше в центъра, в един офис. Беше прекрасно. Нали, тази интимност с моите фенове и почитатели не мога да заменя с нито една концертна зала по света. Връщам те на мястото и на събитието, на което сме, наградите на фондация Стоян Камбарев. Тук има много млади хора, които тази вечер обраха наградите, така да се каже. На нас много ни харесва, че ти си от българските артисти, които никога не се оплакват. Дай им някакви съвети все пак за една дългогодишна кариера, в която да има спадове, пикове, но да не се отказват.
Ами те спадовете и пиковете не значат, че са нещо много относително. Когато човек е в някакъв спад, например, няма много участие или няма много признание, може би това е в момента, в който той наистина може да преоткрие нещо ново в себе си, да открие някакъв нов артистичен език, да се хвърли в нещо, в някакво предизвикателство, което иначе, ако е в конвенционалния, нали, поток, това не би му се случило. Аз съм много благодарен на всички пандемии, на всички екстремни ситуации, на всички изненади на съдбата и на живота, понеже те винаги са ми помагали да продокривам себе си, да продокривам себе си като артист и да давам нещо ново на хората, които, нали, се интересуват от моята работа. Пожелавам им просто никога, никога да не спират да рискуват. Много ти благодаря за това интервю. Продължаваме с едно селфи, може би стори с хаштаг баница, нали? Хайде, да. На което и събитие да отида, винаги първо се хващам за дрехите на хората. Тук ме впечатлиха едни страхотни джорданки. Но, освен това, искам първо да честите наградата. Разкажи ни за теб и как успя да събереш толкова много награди. Здравейте, казвам се Богдан Чилда Изпуков, занимавам се с фотография и Creative Direction и съм един от номинираните за голямата награда Полет в изкуството на Стоян Камбарев. Разкажи на нашите зрители повече за твоето изкуство, защото в България малко се знае всъщност. Занимавам се с фотография, снимам главно мода, работя с брандове като Off-White, Jordan, Adidas, Diatico and so on. Добре, винаги си скромен явно, но трудно ли е за един българин да успее зад океана и да стане известен там? До зад океана още не мисля, че съм успял, но живот и здраве. До нас достигнаха такива слухове. Според мен, откъдето и да идваш, винаги имаш шанс да успееш, ако имаш вяра и се опитваш да си най-добрата версия на себе си. Освен вярата, какво друго те мотивира и вдъхновява да твориш? Винаги е мотивиращо да знаеш, че може би някоя хлапе от някой по-малък град се надъхва и може да повярва в себе си и да следва мечтите си. И едни обувки могат да променят света, нали така? Кой знае? Много ти благодаря, пожелаваме ти да станеш още по-нахъсан и по-упорит и още повече награди. Много ви благодаря, лека вечер. Thank you.
Добър вечер, скъпи гости, партньори, приятели, господин президент. Ето, че цели 12 години отлетяха наистина като миг. И да, те може би са прашинка. Прашинка на фона на вечността, но за един човешки живот 12 години са много. Още повече, ако не живееш сам за себе си, а ако даваш нещо на другите. Млади приятели, вие сте наистина изумителни. Благодаря ви много, че сте тук. Всъщност, вие сте избрани и за това сте тук. Но много ви моля, ценете времето. Използвайте всяка секунда и я превръщайте в изкуство. Защото ние живеем за абсолютната извънредност. За точно този миг. За него си струва. Затова винаги ми е било любопитно всичко, което е различно, всичко, което е изключително, всичко, което е криво, което е асиметрично. Камъчето в обувката. Търсим всичко, което е извън нормалното, тривиалното, баналното, всичко, което е път, мечта и светлина. Само тогава има смисъл да се занимаваме изобщо с изкуство. Част от това. Изцяло, тъй като получих малко сторита, че виждали са ми се гащите, надявам се този път да не се виждат, за което мама, ако ме гледа по телевизията и се извинявам, защото тя държа да бъда малко спретнат. Но така да е, искам, възможно ли да поканя целия си екип? Целият екип искам да дойде тук, ако може. И... да, ами... не знам какво кажа. Благодарен съм и това ще ми помогне изключително много на това, че работя на пълнометражен филм и главата ми гърми. И така, това е Бобчо. А ти е високо малко. Това е малко високо за мен. Аз мога на пръщите. Това е Косио, това е Стамена. Това е Хрисия там. Ама има още хора. Добре, достатъчно. Аз това, което бих казал е, че нямам списък с хора, но подкрепям това, което Боги каза и наистина просто се подкрепят артистите и е изключително важно да се обърне внимание на те имена, които той спомена, плюс още, които другия път си направя списъка да я добавя. Е така не, на здраве, не знам какво. Мерси много, мерси за всичко. Дай си, ако кажа, че обичам това, ще звучи ли като нагласено? Добре, окей. Okay. Извинявай. Цветана и Таки, извинявай, те просто много късно пристигнаха.
си говоря с Нели Беширова, която е един от най-големите лични дарители на фондация Стоян Камбарев. Как се случи това? Ми запознах се с Деси, тя дойде в офиса и ми разказа какви мечти сбъдват и така започна всичко. Аз съм много впечатлена от мига, в който започнах да помагам на фондацията, на семейството. Смятам, че всеки човек, който живее, трябва по някакъв начин да помага на хората, да правят квантови скокове, както са тези гениални деца. И човек би се загубил във времето и пространството, ако не прави хората около себе си щастливи, а когато имаш възможност, това е най-добре да го правиш. Вие тази вечер показахте, че сте един емоционален човек, защото действително през цялата вечер се вълнувахте, все едно вие сте на сцената. Какво послание бихте отправили към всички спечелили награди, но разбира се и тези, които бяха само номинирани? Най-хубавото в опитностите в живота на всеки човек е, че те имат възможност да се развиват. Това да имаш шанс да се развиеш, това е към хората, които не получиха, бяха само номинирани, пък не получиха награди, на тези хора им... Те мислят, че са привилегировани, защото сега ще имат повече стимул да постигат и да градят. То това е. То процесът на учене е най-важното нещо. Много ви благодаря. Пожелавам и за вас много полети в работата и разбира се за всички ви на фондация Стоян Камбарев полети в изкуството. Благодаря и на вас. Много хубави мечти да ви се сбъдат. Благодаря ви. Наградата 355 мога да кажа, че е една от най-новите, които фондация Стоян Камбарев раздава и определено, както виждам, бая сте се потрудили за да спечелите. Очаквахте ли? Ще питам първо дамите. Очакваме неочакваното винаги, но да. За теб вълнуваща ли беше тази вечер? Да. Добре, явно кавалера май ще е по-словоохотлив. Разкажи малко за вдъхновението, за творческия сюжет. Ами не знам, надявам се баба и дядо да са добре, това е моето вдъхновение и нямам друго. Конкретно, не, там всичко, всичко, нали така се казва, артисти така казва, че всичко ги вдъхновява, мен ме вдъхновява, че съм жив, това е. Добре, пожелаваме на всички български пенсионери да имат наистина внуци, които по този начин да ги рекламират и да им помагат. Какво ново да очакваме от вас от тук нататък, освен че обрахте наградите? Занимавам се на пълнометражен филм, който октомври месец ми последната е. За него разбрахме, стискаме палци. Стискаме палци, аз стискам палци най-вече някакси. И така да е, надявам се просто да стане. Ще стане до края на годината, това е. И от тук натам, каквото става да става, нали? Надявам се да не се откавам. Няма да се отказвате. Много ви благодаря. Полетът на изкуството е вечен, така че успех. Мерси. Те си за нашия екип, знаеш, е огромна привилегия всеки път да бъдем на награждаването. Церемонията винаги е много интересна и като че ли стана практика накрая винаги да правим едно обобщение с теб. Разкажи ни за теб, кои бяха най-силните моменти тази вечер, макар че ако ме ме питаш е много трудно само един да определим. Трудно ми и на мен. Ще бъда кратка. Благодаря ви за подкрепата. Всеки един от тези изумителни артисти има своя път. Много трудно да изберем кой е по-добър. Няма по-добър. Както казахме, изкуството не е състезание, а е път заедно. Ние сме партньори, ние сме приятели, ние работим заедно. Всички те са членове на фондация Стоян Камбарев, на Академия Стоян Камбарев. И в един момент... Просто смисъл на това, което правим, да се обединим, те да работят заедно, така енергия да разменят и да правим нови проекти. Това е смисъла. Прекрасно е, че всички тези таланти са и възпитани от теб в една култура, в изкуството. Вие разширихте много и гамата на събитията, които организирате. Разкажи тогава какво да очакваме като следващо. Ние имаме няколко неща. Едното е тази церемония, годишната церемония за връчване на наградите, в която даваме толкова много награди, че аз не мога да ги изброя. Всеки един от тях има 4-5 специални награди. Най-важното е, че ние не даваме само статуетки и чекове, осъществяваме тези конкретни творчески планове, които са спектакли, филми,
изложби, книги, концерти и както виждате, това е най-смисленото, което да правим. Така че по време на тази церемония, втората ни кампания е награда за кино 355, другото нещо е бала в Лондон и четвъртото е ухите на таланта. Това са четири кампании, които работим и междувременно между всички тях има много други неща, които се случват с тези проекти, които реализираме. Много ти благодарим, пожелаваме ти творческо вдъхновение, както и вашата фондация прокламира, полетът на изкуството никога да не спира. Благодаря ви много. Мерси. Благодаря.